intelligent. They'll like skin. Intelligent, лачо. Няма значение дали къде ще да много. Лачо, аз ще не нашим къдеки. Аз ще не Значи накарам. отвънка братята да бъдат по-близо до вратата и те да чуят. Слава на Исуса! Амин! Ай, нека се справим. Възкресе! Ден на благословение! Ден на възкресение! И тая заран Господ Исус Христос възкресна и то да възкресне на много сърца и тая заран. Заедно ли ще издигаме глас към небето на този, който е възкръснал от мъртвите. Заедно ще го песнопеем. Заедно ще хвалим нашият баща Исус, този, който заплати с кръвта си заедно за всеки един от нас. И онези, които приемат Исус Христос, те ще бъдат синове и дъщери на Всевишния. И Господ кани тая заран целият град Ямбол да дойдат при Христос Исус, да се покланят с дух и истина. И ние казваме: Исус възкресе! Наистина възкресе! Исус възкресе! Наистина възкресе! Исус възкресе! Наистина възкресе! Нека с нашето хваление тая заран, издигайки глас в молитва тая заран, нека да издигаме глас тая заран. Молете се за вашите семейства, молете се за вашите съпрузи, молете се за вашите жени. Бог да ги донесе на това място, заедно да чуят Неговият глас, гласът на освобождението, гласът на спасението, гласът на Божия рай, който Господ ще ни заведе. Нека тая заедно се молим. Халелуя! Всевишни, всемогъщи, святи Боже наш! Халелуя! Тази заран те молим за всеки един мой брат, за всяка наша моя сестра. Молим те тази заран като чудесен, милостив дар си за нас. И ние благославяме те. И тази заран. Молете за всеки един от нас. Молете за вътре и вън. Моите братя там, където тая заран. Моите сестри тая заран, където ще чуе твой глас. И ти казваш: Господи, привлечете се до мене. И аз ще се привлеча до вас. Молим те, Татко, в името на Твой Божествен Син Исус Христос, който заплати с кръвта си за всеки един от нас. Молим те, Татко, да ни благословен тая заран, да приемаш чест и слава. Тази заран ние отдаваме цялата слава на Тебе. Молим Те, Исус, в името на нашия Господ Исус Христос, тая заран, Отче, ни Те молим, Твоето присъствие да бъде тая заран, Твоето благоволение да бъде тая заран, Твоята сила да бъде тая заран. Моля Те да посетиш, Господи, Създатели мой, всеки един от нас. Молим Те в името на Отца и Сина Святия. Ние казваме всички амин. Нека да вземем местата си. И Божият дух, който се движи тая заран.